Сега отиваме към кулоарите на парламента. Любен Иванов е там от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте, господин Иванов. Здравейте. Как отговаряте на вашите колеги от Зелено движение, които са част от формацията Демократична България, които ви призовават да гласувате против номинацията на Десислава Атанасова? По моя информация, част от Зелено движение ще гласува за предложението на ГЕРБ за Десислава Атанасова. Десислава Атанасова е лице с дълъг парламентарен опит и в това и качество мисля, че ще бъде полезна в Конституционния съд. Това ли е основното изискване за конституционния съдия, дълъг парламентарен опит? Също така е юрист, така че смятам, че отговаря на изискванията, които има за назначаване на лица в Конституционния съд. Кога ще се проведе това гласуване всъщност през днешния ден и да го очакваме финално? Прощавайте, че ви питам така, но знам, че вървят и други паралелни дейности. Да, смятам, че днешния ден, може би до час, ще бъде гласуван. Ако не бяхте в това правителство в момента, щяхте ли да подкрепите една такава номинация? В момента, след разисквания на парламентарна група, имаме решение да се подкрепи такова едно предложение. Така че ние ще се съобразим с решението на групата и ще подкрепим Десислава Атанасова. Аз ви питам директно, политически ли са ви аргументите или чисто юридически, професионални, по критериите, които са позиционирани за избор на конституционен съдия? Смятам, че лицето Десислава Атанасова отговаря на критериите, които са заложени за избор на конституционен съдия. Също така и имаме решение на парламентарната група за това. Този въпрос, има ли риск да разклати формацията ви, коалиционната ви формация, Продължаваме промяната, Демократична България? И пак споменавам Зелено движение, които са част от тази ваша формация и всъщност от тях идва призива да преосмислите това решение и да устоите на принципите си през годините. След дебати, коалиция Продължаваме промяната, Демократична България взе решение да подкрепи Десислава Атанасова. С малки изключения, част от тези изключения са някои от депутатите от Зелено движение. И това според вас няма да е риск да се разтрогне вашата коалиция? Точно така. Добре. Сега задава се... Темата ще продължим и тази дискусия, между другото, в вашата формация извън нея, тя е все така в сила. И за да завършим изцяло, смятате ли, че тези конституционни съдии, които тепърва ще бъдат такива от парламентарната квота, трябва да си направят отвод, когато се гледа жалбата за конституционните промени на държавния глава Румен Радев? Смятам, че всъщност при разглеждането на този казус трябва да видят доколко съответства, доколко има основания за отвод, дали ще си направят отвод, това вече е тяхно вътрешно убеждение. Вашето мнение какво е? Защото на практика ситуацията е следната. Едни депутати, които са гласували конституционните промени, сега ще влязат в друга роля в Конституционния съд, където трябва да разглеждат жалбата на президента Румен Радев, който има мотиви, свързани с обявяването на противоконституционни така направените промени. Тоест, говорим за едно възможно лобиране в подкрепа на това, което са гласували допреди броени седмици същите тези народни представители, вече обаче в ролята на конституционни съдии. Господин Белазелков не е бил народен представител. Добре, прощавайте, изключваме господин Белазелков, гледам към госпожа Атанасова. Госпожа Атанасова трябва да се тя да прецени доколко има основания за отвод. Към настоящия момент не мога да кажа дали има такива основания. А вашето усещане какво е личното ви като граждани на тая държава, като народен представител в 49-тия парламент? Има ли резон в тези всички опасения, за да се води тази дискусия за отвода или липсата на такъв? Смятам, че наистина трябва този казус да се разгледа широко, да се види точно какво е атакувал господин президента Радев и тогава Атанасова да вземе своето решение. Това е личен акт на госпожа Атанасова.
А имате ли съмнение, че наистина в една част от промените има основания за обявяване на противоконституционност? Аз съм убеден, че няма основания за противоконституционност. Промените са взети съобразно границите, които са определени от Конституцията, със съответните мнозинства. Искам да ви попитам нещо конкретно по една от промените, тъй като го дискутирахме и с адвокат Петър Славов тук в студиото преди няколко дни. Член 65 от Конституцията. С следната промяна. Този член 65 звучи така. За народен представител може да бъде избран български гражданин, който няма друго гражданство, навършил е 21 години, не е поставен под запрещение и не изпълнява наказание лишаване от свобода. И този член продължава. За народен представител може да бъде избран български гражданин, който има и друго гражданство, когато е живял последните 18 месеца в страната. Това не е ли така сблъсък и на противоречия? Две възможности, които на практика се взаимно изключват. Смятам, че не се изключват взаимно. Регламентацията е разширена, така че може да... Тоест един път Конституцията казва, не може граждане с двойно гражданство, лице с двойно гражданство да бъде избран. И в следващото изречение за народен представител може да бъде избран български гражданин, който има друго гражданство. Второто изречение разширява приложното поле на съответната разпоредба. Добре. Спирам до тук с Конституцията. Кога ще вземете решение как се явявате за евроизборите? Юни месец. Вчера Никола Минчев обяви, че е казал своето принципно да, да оглави евролистата на Продължаваме промяната. Вместо това да отстъпи на някой друг председателския стол в пленарната зала на Народното събрание. От вчерашното му изявление всъщност дойде и логичният въпрос. Чия листа ще оглави? Само на Продължаваме промяната или на Продължаваме промяната Демократична България? Смятам, че Продължаваме промяната Демократична България трябва да се явят заедно на евроизборите, като за това има съответната обосновка, както относно стабилността на коалицията, така и относно възможността да постигнем по-добри резултати заедно. Взето ли е решението вече? Смятам, че все още подлежи на дискутиране, но повечето колеги са в тази насока. Да. Благодаря ви, господин Иванов, за този разговор. Любен Иванов от Продължаваме промяната Демократична България на живо от коларите на парламента.